Здравейте! Сега ще ви кажа няколко думи как може да постигнете графитено сив цвят. Сега вие сте ми писали, че сте с тъмно кестеняв цвят. Обикновено хората боядисани на ниво тройка или четворка. Единственият начин за да се премахне и да се изсветли косата е като се обезсвети косата. Това е един от най-сигурните начини. Не, че не може да се премахнат и с ремувъри или пък с супер изсветляващи бои, но това ще стане постепенно и с течение на времето. Т.е. няма да може да получите моментален ефект. Обаче, когато сме на ниво тройка и четворка и искаме да изсветлим косата, понякога няма да достигнете, смисъл пак много зависи от продуктите, с които работите. Сега при някои продукти може да постигнете така до ниво десятка от първия път и то без да изгорите косата, но в повечето случаи, когато дълго време сме използвали амонячни бои, особено агресивни бои, там покритието е много по-голямо и когато тръгваме да изсветляваме косата, понякога трудно достигаме до ниво десятка. Защо е толкова важно ние да достигнем десятка? Не е важно само да достигнем до ниво десятка, а когато искаме да направим чист, хубав сив цвят, това поне трябва да ви бъде нивото, да не казвам, че е до ниво 11, защото ние когато правим сив цвят, реално трябва да имаме почти до бяла основа. Или ако сме стигнали до ниво десятка, първо да неутрализираме с виолетов, смисъл с тонери, които да имат виолетово, или в боята да има лилав коректор, за да може първо да се неутрализира и след това да се постави сиво. Защо го казвам това? Защото когато директно поставяме сиво върху безцветена коса, в сивото винаги има наличие на син коректор, син пигмент. По този начин е създаден сивия цвят. Сивото е създадено от бяло и черно, но черното е наситено с син пигмент. И когато вие директно използвате сивия цвят, това, което може да постигнете накрая, е един зелен цвят. Не казвам, че при всяка една марка, при всяка една боя ще стане именно това, но трябва да ви кажа, че 90% вероятността да постигнете зелен цвят е наличен. В смисъл има я тази вероятност. Ето защо, за да постигнем графитено сив цвят, пък и сив чист, дори да не е тъмно сив, дори да е светъл цвят, трябва на първо място да изсветлите, да направите една чиста основа. Отделно понякога се налага и едно или две обезцветявания, за да постигнем хубаво ниво на изсветляване, след това да неутрализираме и след това да поставим сивия цвят. Сивото, хубавото сиво хваща върху чиста основа. Не върху основа, където по дължините има ниво седмица, осмица на изсветляване или пък на места е десятка, пък на други места осмица, пък и на някои места е девятка. Ако по принцип искате да го направите това в домашни условия, трябва да разбирате това, което казвам. Така че, когато имаме чиста основа, когато сме неутрализирали жълтото, спокойно можем да работим с сивите цветове.